Здравейте, приятели! Днес отново ще говорим за родовото проклятие. По-кратката версия на видеото е качена в TikTok профила ми Светлината на Раная. Текстово молитвата ще я кача в Facebook профила ми Светлината на Раная. Тук ще си поговорим малко по-подробно в това видео. Също така ще ви дам един пример от моята практика с човек, с който работихме и чистихме точно такова проклятие. Нека сега отново да припомним какво е родово проклятие. Тук не говорим просто за лош късмет. Това е един много тежък енергиен запис, който се предава по кръвна линия от предците към наследниците. Той действа като вирус в духовната ДНК на семейството и често стига дори до там, че може да заличи цял род. Да, за съжаление така, но ако не се изчисти по правилния начин, често такъв род се заличава. Какво представлява реално? Това е насочена негативна енергия чрез ритуал или силна клетва, която не се изчерпва с един човек, а се закача за целият род. Ако един прадядо е извършвал тежък грях или е бил прокълнат от човек, голямо страдание, тази енергия създава блокаж, който пречи на следващите поколения да живеят щастливо. Едни от основните признаци, това са повтарящите се сценарии. Родовото проклятие винаги има цикличност. Достатъчно е просто да погледнете съдбите на жените или мъжете в един род назад, за да разберете откъде идва и какво точно проклятие виси над рода. Вдовишките възли, финансовите фалити, проблемите с наследството, трудности при зачеването, тежки болести, които се повтарят със същата възраст при различни поколения, тежки зависимости, алкохолизъм, психически отклонения, често които се предават от баща на син. Там, където има много бездетни майки, там, където има много смъртност при новородени бебенца или аборти, там, където също така се наблюдават доста деца в рода с сериозни психически или физически проблеми, там дебне някакво проклятие. Може ли да се изчисти такова проклятие? Разбира се, че може. Тук трябва едно осъзнаване, но трябва да знаете, че става много трудно. Трябва едно осъзнаване, да спреш да обвиняваш съдбата и да разбереш, че това е един енергиен дълг, който един от рода трябва да започне да чисти. Правят се специални молитви за рода, трябва да се поиска прошка за греховете на предците, трябва да се прекъсне нишката. Това по принцип може да го направи само достатъчно добър духовен лечител, който отрезва негативния канал, за да не преминава към следващото поколение. Много е важно да се работи върху такива родови проклятия и то много сериозно, защото наистина с времето се стига до много фатални последствия за рода. Това се случва често, когато нашите прадеди са правили много тежки грехове, убийства или са откраднали нещо от някого, като много са го наранили, или са се занимавали с магии, с окултизъм, баене и така нататък. Наистина ние не осъзнаваме всъщност, че реално както взимаме имотите, къщите, парите като наследство, така ние носим и греховете на нашите прадеди. Искам да ви разкажа една история от моята практика. Преди 5 месеца една прекрасна жена се свърза с мен. Тя вече беше на ръба, изключително силен човек, изключително добра душа, невероятна. Когато се свърза с мен, беше поставена тежка диагноза, беше в много тежка кармична връзка от дълги години с обвързан партньор. Сякаш наистина вече беше уморена да се бори. Когато ми сподели проблемите си, това, което ми направи впечатление, че тя искаше да работим върху любовта, но не и върху здравето.
Преди всичко аз съм човек, нали? Тук не говорим само, че трябва да забогатяваме или нещо такова. Не, напротив, за мен е важно, когато работя с един човек, аз не се отказвам лесно, докато не видя крайния резултат. Че сме направили всичко възможно дадения човек и рода му да получат най-доброто бъдеще. Почнахме доста усърдна работа и върху любовта, чистихме доста негатив там, работихме върху здравето. Когато дойде време вече да работим конкретно върху връзката ѝ, тук аз бях убедена, че има една кармичност при тях и че всъщност това не е мъжът, който може да й даде това, което всъщност тя заслужава в любовта. В началото, когато започнахме да работиме, тя така доста беше отдръпната, тъй като тя си държеше, че точно този човек го иска в живота, не иска никой друг, нали. Претърпя тежка операция, през която мина, слава Богу, диагнозата, която й бяха поставили, след като започнахме да работиме доста сериозно, тя просто отпадна, дойде съвсем по-лека диагноза. Минахме през много тежка операция, намерихме най-добрите специалисти, операцията мина възможно по най-добрия начин. До тогава аз все още вярвах, че този човек, който тя обича, има някакъв шанс за нея, до момента, в който обаче той я остави самичка по време на възстановяването и започна да прави неща, които всъщност не отговаряха реално на неговите думи. Тогава и предложих да поработим върху изчистване на кармичността във връзката, ако има такава, и да й отвориме пътят за истинската любов. Тя беше убедена, че това е нейната истинска любов и че този мъж трябва да е с него. Да, аз разбира се не оспорвам това, но по време на работата ми с нея, тя ми стана много близка и аз наистина исках най-доброто за нея. Започнахме да чистиме кармата и тежестите в любовта, които бяха изградени през времето. В един момент тя стана изключително спокойна. Започнах, когато се чувахме, я питах, нали, как се чувства, все още ли е в този тежък период, страда ли както преди страдаше за него, защото тя преди беше едно кълбо от нерви, всичко я изнервяше, носеше целия свят на гърба си, правеше всичко за децата, за него, някак си някъде себе си беше изоставила. Всеки следващ разговор тя беше все по-спокойна и по-спокойна, когато говорехме за този човек, докато един ден не ме изненада, че всъщност се е появил нов човек в живота й, което, разбира се, ние го видяхме един месец по-рано на картите, но тя беше категорична, че няма да допусне никой. Един месец по-рано направихме духовно гледане и там се показа, че ще има нов човек, който всъщност си е отреден, този, който ще обича истински и ще й даде това, което заслужава като жена. С времето тя се научи да не носи всичко на свой гръб, научи се да щади себе си, научи се да се уважава и да се обича повече, научи се да си краде моменти, в които да обръща повече внимание на себе си, а не на другите. Мечтата много и беше да има мъж в къщата. Когато започнахме да работиме за това нещо и помолихме Бог, разбира се, божественият знак не закъсня. Дойдоха едни прекрасни калинки, които идваха постоянно в къщата и аз знаех, че къщата и скоро ще бъде пълна. И точно така и се случи. Нали? Няма да разказвам съвсем дълбоко подробности, тъй като искам да запазя нейната самоличност. Но съм изключително щастлива от резултата, който постигнахме, тъй като другия мъж, който се появи в живота, започна да се грижи за нея, стана и много голяма опора. Дъщеря й се прибра от дома, сина и къщата й се напълни, беше все още заобиколена от хора, които много я ценят, обичат и уважават. И т.е. ние не успяхме да постигнем резултата, който тя искаше, но постигнахме най-добрият божествен резултат, който наистина да й даде живота, който заслужава. Когато ти цял живот си се борил с болести, с проблеми, с тежки кармични връзки в любовта, носил си товара, гледал си деца, водил си своите битки, повечето самотни жени ще ме разберат в България и мъже също, нали, самотни бащи.
В един момент идва, когато Бог ти дава възможност да подредиш живота си и от силната жена да се превърнеш в онази жена, която е обичана, ценена и уважавана. Съвсем скоро се надявам да дойдат и хубавите новини, дай Боже и да се сгодят, дай Боже и да си получи семейството, което наистина заслужава. Що се отнася за кармичния период, който дълги години беше с него, тук вече се постави една раздяла. Да, вярвам, че ни е лесно, вярвам, че със сигурност тежко преживява нещата, но знам колко много съм се молила с нея, колко много съм се молила за нея, защото исках наистина да я видя щастлива. И колко много съм молила Бог да изпрати някой, който да я цени, да уважава и да се грижи за нея. И да, постигнахме този резултат. Това се случва в рамките на 5 месец ще стане, затова винаги казвам, не си слагайте някакви конкретни срокове. Например, аз когато нещо много искам, но моята вяра вече е толкова силна, защото аз също съм била там, където вие сте днес. Не си мислете, че не е била съм и на мен ми беше много трудно в началото. Но сега вярата ми е много силна, че мога да кажа, че в рамките на 2-3 дни винаги получавам отговор на молитвите си. Затова не очаквайте бързи резултати, четете молитвите, чистете се, наблюдавайте божествените знаци около вас, които са много интересни, еднакви числа, хубава музика, дадени хора и ситуации в живота ви. Всичко това са знаци от Бога, не ги пренебрегвайте. Дори едно позвъняване по телефона, всяко нещо, дори сънищата може много да ви говорят. Затова не бъдете като коне с капаци да четете една молитва 7, 10 или 15 дни, просто да седнете и да чакате. Не чакайте. Бог чува вашите молитви и Той ви отговаря. Научете се просто да разпознавате знаците, божествените знаци. Дори аз самата много рядко ползвам картите и то е само когато наистина имам нужда да си дам отговори, когато отговорите ми се забавят, но по принцип повече разчитам на божествените знаци, защото там, когато Бог изпраща знаци, Той никога не греши. Това, което ни показва, винаги е ясно, точно и директно. Ето за това винаги казвам на хората, които имат възможност, по-добре е да работим лично, защото когато работиме лично, аз ви уча на много интересни неща за това как да се научите да разговаряте, разбира се, не директно, по духовен начин с Бог и с божествените сили. Как можете да викате ангелите, нали, когато имате спешна нужда и да речем, ако сте в някаква тежка ситуация, да обърнете във ваша полза само и единствено с вяра и с молитва към Бог в точния момент. Може ли да се случват чудеса? Повярвайте ми, може. Не натискайте нещата, пуснете те просто да се случват. Бог ще подреди всичко по най-добрия начин за вас. Повярвайте го. Говори и за хора с много кредити, които има, защото и много хора с кредити, нали, ама то как ще стане, ама то е така, нали, хора, не дейте. Оставете енергията да работи, не си поставяйте конкретни дати, не си поставяйте срокове, не го мислете, пуснете ситуацията и ще видите как тя ще се подреди. Няма нещо, което Бог да не може да промени и да изчисти в живота ви. Било е то кармична връзка, било е то родово проклятие, било е то магия, било е каквото и да е. Всяка трудност в живота ви, която е дошла, тя е дошла с цел да ви научи на нещо. Учете ги тези уроци, променяйте се към по-добро. Вярвайте, защото с вяра се постига абсолютно всичко. И това съм се уверила не веднъж, не 2 пъти, а много, много, много пъти. Защо ви разказах историята за жената? Защото тук не говорим само за кармична връзка. Тук имахме едни много дълги 20 години в борба за оцеляване. Говорим свързана с здравето.
Много операции, много раздели, много тежки връзки с мъже, много битка, много болка, много предателства. Когато нещо такова се случва при даден човек в рода, той е дошъл, за да го изчисти този род. За да го изчисти обаче, идва един момент, в който тази душа, тя се притиска много сериозно до ъгъла. Идва момент, в който казва: аз не мога повече, аз се предадох. Вярвайте ми, в момента, в който изпитате това чувство, значи вие сте на финала. Новото начало е една стъпка пред вас. Потърсете го. Новото начало идва само и единствено с вяра и с молитви към Бог. Нито ритуал, нито врачки, нито баячки, нито ходжи, нито амулети ще ви помогнат, нито карти таро. Когато стигнете до момента аз не мога повече, предавам се, знайте, че това е края. Края на старото и началото на съвсем новото. Има много материали, има много хора в интернет, които могат да ви помогнат към духовното събуждане. Това в никакъв случай не значи, поне аз не работя така, в никакъв случай не значи, че трябва да четете Библията, да ходите по цял ден в църквата, да седите и да се молите от сутрин до вечер. Не, дори повечето хора, с които работя, толкова си харесват и си свикват с молитвичките, че те след като приключим работа продължават да си ги казват, което много ме радва, тъй като моите молитвички са много лекички, много приятни и в същото време наистина дават страхотни резултати. Така че да, търсете Бог, защото само Бог помага в такива моменти, никой друг. Родовото проклятие е много тежко, защото ако не започне да се чисти на време, идва момент, в който наистина рода може има опасност да бъде заличен. Можете да... Няма как да нямате такива хора около вас, ако се замислите, където реално последното поколение или си умират млади, или имат някакви тежки зависимости, нямат бракове, нямат деца. Това е сериозен проблем, върху който хората трябва да се замислят. Винаги казвам, аз много обичам България и много се надявам един ден да възвърнем нашата вяра и да можем да оставим едно по-добро място на живот за нашите деца, защото в момента, не знам за вас, но аз лично много се плаша за всичко, което се случва. Трябва да станем една идея по-добри, по-съвестни и по-вярващи. Това е ключът към щастието на българския народ. Няма друг начин. Ако имате някакви допълнителни въпроси, пишете ми в коментарите. Знаете, че когато имам възможност, отговарям. Също така ми е интересно да ми споделите какви промени усещате, когато слушате моите молитви. За мен е важно това, защото когато когато вие ми пишете, това мене ме вдъхновява да творя и да правя все повече и повече неща за вас. Затова чакам с нетърпение да ми пишете в коментарите. Не забравяйте, че в края на февруари месец един от най-активните ми последователи отново ще получи възможност за безплатна духовна работа с мен. Нека започнем сега с молитвата. Молитва за прекъсване на родово проклятие и пречистване на кръвната линия. В името на Отца и Сина и Светия Дух, аз заставам днес като пазител на своят род. Призовавам силата на Светия Дух и Архангел Михаил да прережат с огнен меч всички черни нишки, клетви и проклятия, предавани по моята кръв поколения. Аз, кажете си името, днес прекъсвам всяко зло, изпратено към моите предци. Заличавам всяка магия за самота, за бедност, за болест и за смърт.
Всички тежести, които моите баби и дядовци са носили, днес падат от плещите на моите деца. Моля за божествена прошка за греховете на моят род. Нека сълзите на предците ми се превърнат в чиста вода, която измива пътя на бъдещето ни. От този момент моята кръвна линия е чиста. Моят род е благословен. Пътищата на моите деца са отворени за радост, за успех и за любов. Светлината влиза в нашия дом, а мракът се разпръсква завинаги. Това, което Бог е благословил, никой човек не може да прокълне. Да бъде така. Амин. Знаците отново казвам, как да разберете, че молитвата е започнала да действа, тъй като вече не слагам конкретни срокове за четене и слушане. Знаците са много интересни. Първоначално ще изпитате едно спокойствие. След това ще започнат много интензивни сънища с ваши прародители, родители и дядовци и баби. Тези сънища, пак казвам, те не предсказват бъдещето, те показват какво се чисти, как се чисти, как върви процеса при вас. Ще има много пукане на крушки, ще има различни животинки. Колкото по-страшни животинки виждате, нали, все още мрака действа. Когато този мрак се изчисти, примерно плъховете, осите, змиите се заменят с богомолки, с калинки, с пеперутки и така нататък. По това около вас можете да разберете каква е енергията. Много е важно, наблюдавайте знаците, числата. Ангелите винаги говорят чрез числа. Наблюдавайте ги. Първите числа при духовно събуждане, които се виждат, са 22-22, 11-11, 10-10. Това са едни от първите числа, когато ангелите почват да се опитват да ви събудят. Наблюдавайте знаците. Не бъдете като коне с капаци. Хубаво е човек да бъде духовен. Няма нищо лошо в това. Стига да знае как да остане, да намери правилния баланс. Прекалено много духовност не е добре, но и само за земени на земята също. Намерете баланса, живейте, ходете на работа, забавлявайте се. Никой. Аз много се дразна, когато някой каже, да, ама аз ако съм вярващ, трябва да съм беден. Не знам кой е измислил тази глупост, но това е най-голямата глупост, която може да каже човек. Не, напротив, запомнете нещо много важно. Когато наистина се довериш на Бог, ти ставаш здрав, щастлив, успешен. И имаш изобилието, божественото изобилие, защото Бог иска да бъдем точно такива. Здрави, щастливи, успешни. Не вярвайте на такива глупости. Да бъдеш вярващ е чудесно нещо. Но много важно е тук, когато започнеш да навлизаш в духовния свят, да успееш да останеш заземен. Така че слушайте молитвата, наблюдавайте знаците и вижте какво Бог иска да ви каже. Ако желаете, мога да направя някакъв блог, но ми кажете, в който можем да направим или пък... Да, точно така, някакъв влог, сайт, нещо, където можем да си разменяме. Примерно там да допускаме само хора, които работят с нашите молитви, защото знам, че много от вас се притесняват. Да си споделяме, нали, за знаците, за нещата, които ни се случват. Или пък Фейсбук страница. Просто ми пишете в коментарите дали имате интерес и дали искате. Там ще си бъдем затворена група от хора, които работят с молитвите и с които да си споделяме какви чудеса ни се случват, без да се притесняваме, че някой ще ни помисли за леко мръднали. Така че чакам с нетърпение в коментарите да ми напишете. Също така, пак казвам, не си поставяйте срокове, слушайте молитвите, работете върху себе си, усъвършенствайте се, прощавайте назад за миналото и продължавайте смело напред. Ще видите как ще се промени живота ви.
Благодаря ви, че бяхте с мен и до скоро!